жените, че ги е малко така, не знам там. То не е ревност, ами по-скоро, нали, да притесняват да ги пуснат сами Това, на процедура. Или мъжете ги е страх, може и от двете по-малко да чакай. има. Дай ми пример за процедура, в която мъжа влиза с жената на процедура. По-скоро жената влиза с мъжа, примерно на лазерна епилация. Се е Аха! случвало. Особено Съвсем. интим, като правим, примерно, понеже има зона слив и масово така. И за жените им също идват. Какво представлява една процедура на интим? И всъщност има ли от какво да се притесняват жените, когато пускат мъжете си на такъв тип процедура с лазер? Не, напълно няма от какво да се притесняват. Разбира се, винаги са добре дошли с тях, но така всеки се чувства по-удобно, така да кажа, когато влезе самостоятелно на процедура. Риск няма за нищо. И аз така Нито и за казах. процедурата, нито за жената. Съответно, процедурата може да се направи без дори да се сваля напълно белето. То се издърпва на зоните, които е нужно да обработим. Съответно, е хубаво да се дойде с малко по-изрязано бельо, просто тип слип. Издърпва се, дори не виждаме самия полов орган, така че няма какво да се притесняват дамите. А лазера има доста силно охлаждане, което няма как да се допусне това, от което се притесняват. Добре, понеже ние мъжете сме малко... Абе, не сме от хората, т.е. животните, които имаме много срам. Имало ли е случай, в който някой ви идва без бельо или с неподходящо бельо? Какво правите в такъв Ами, случай? имало е такъв случай, да. Ние сме на професионалисти на първо място, медицински лица. Виждали сме какво ли не е по болниците, така че не ни представлява това някакво притеснение. Държим се напълно нормално, както с всеки човек. Молим съответно да се настанят на кушетката и си вършим работата, която обикновено трае не повече от 5 минути.